Безплатните пропуски за концерта на ансамбъл България за тържественото откриване на обновения летен театър са изчерпани. За по-малко от час тази сутрин определените за свободно раздаване на граждани пропуски свършиха. Откриването на театъра ще бъде в понеделник 2 октомври от 19 часа и 30 минути с концерт под мотото «Това е България» на ансамбъл България. Спектакълът представя музикално-танцови картини, които разкриват богатството и красотата на музиката, песните и танците от цяла България.